3, 2, 1. Здравейте, драги приятели! Аз съм Илиан Мърнов от ForSales.bg и също като вас, аз съм човек. Въпреки, че нося това футуристично елече, изглеждам като герой от Star Trek. Star Trek? Да, Star Trek. Онзи футуристичен сериал. Аз също съм човек и често имам болки в гърба, кръста и какви ли не други мускули, особено с напредъка на възрастта. Така че днес ви нося един масажор. Показал съм ви много масажори и готиното нещо, когато снимам видео за масажори, е това, че го отварям за първи път заедно с вас и го тествам за първи път заедно с вас. Защо? Бихте се попитали. Защото реакциите ми са изключително автентични в момента, в който правам аз нещо подобно, тъй като почти винаги са изключително приятни. Днес ви носи един изключително компактен, но в същото време и мощен масажор, който при това е безжичен. Отваряме го. Айде направо така ще го отворим. Оп! Вестниците паднаха. Тук имаме инструкции на китайски и... Да, имаме и на английски. Няма да ги чета, за да бъде по-интересно. Имаме 4 различни глави. USB Type-C кабел за зареждане на самия масажор и масажора, който е забулен по този начин. Ей, сега ще го отворим. Но нека първо видим главите. Ето тази е една от любимите ми, защото е твърда топка, която е някакси и мека в същото време. Представете си твърден пластелин, нещо такова е. Много е готина, защото става за всяка една точка на тялото, много яко разтрива. Имаме втора глава, която е такава. Тя е готина за мускули точно като на врата, ето тук примерно, рамена, бицепси, трицепси, просто е като на две точки натиска и много готино. Това е точка, една точка, където искаш да ти разтрие, по-скоро нещо вдлъбнато, нещо навехнато, обаче по-остричко. И тук имаме, сега ще само да го изваря, моля ви се, малко по-плоска глава, която е за, не знам за какво, може би за плешките, може би... Да, би било готино. И е с леки като пъпчици, нещо такова. Така че сега ще ги пробваме всички тях. Но това, което не видяхме, е самия масажор. А масажора ето тук. Изглежда много фенси. Всъщност е тежичък така. Прилича на пистолет. Отзад виждам екран с някакъв... Добро утро! Как го направих това? 94, това може би са процентите, на колко е батерията, защото при малко мисля, че го заредих. Така, нека изберем най-стандартната глава, според мен е най-стандартната, ето тази топчестата. Как се слага? Ами, предполагам, че просто натискаме, да, правилно. Задържам сега копчето за включване, което всъщност е и плюс, и до него има минус. Така, сега ще разбера как точно работи. Ето така е на две. Има 6 степени. Така прави. Уху! Това беше на свободна. Явно, когато не е докоснато до нищо, е на свободна скорост. Направо разглобява. Малко ми се замрежва погледа така. Я да пробваме на някакъв по-такъв мускул. Оле, уникално е! Така, ако го сложа малко по-наслабо... Направо ми стърпва цялата ръка от кеф. Оле, това нещо как раздвижва. И в момента, в който го отделите, да я натиска, ето вижте, сега не я натиска. Сега натиска. Виждате ли какво ми правят пръстите? Обаче ако спрем да натискаме, то минава на свободна. Свободна, да, аз си го измислих. Я пробвам. Това е много добро. Навсякъде, където имате мускул, това нещо го натискате и е брутално. А това е само скорост едно. Не знам какво прави на по-високи скорости. Я да пробвам на 4. Ще малко ме е страх. Риби! Много яко разглобява.
и в същото време ви предавам много добър робокоп глас. Здравейте, драги приятели! Добре дошли в канал на forsales.bg. Разбирам, че съм малко идиот, като тествам такива неща, обаче много добро. Оле, представям си, ако съм смазан... Чакайте малко сега, този робоглас малко прекаляваме. Представям си, ако съм смазан и се прибера вкъщи... Не, аз мисля, че съм обратно. Мисля, че едно е най-мощното. Да, едно е с най-голямата честота, а 6 е с по... О, Боже. С по-ниска честота, но по-силни удари. Виждате ли? Това са по-силните удари. Това е последната степен. Силно удря, но по-бавно, докато... А, той има още. Нали бяха 6 степени? Това е 10. 11. 12. 13. Това какво може да прави? 22. 25. Колко степени има това нещо? Това вече повишава честотата. Не знам какво стана тука. Това е много силно. Това е направо събужда кръвообращението и всичко. Моят робоглас звучи малко по-високо честотно. Доколко може да се увеличава тази честота? 32 максимума. Е, съжалявам. Не можем да избухнем повече тук. Но все пак звуча като робокоп. Много е готино, наистина. Аз лично би го използвал на по-ниска степен. Не за друго, защото... Как да кажа? Прекалено високите честоти правят така, че да не усещате добре масажа, а по-скоро усещате вибрация. А по-низките честоти усещате по-като удар и според мен е по-готино. Но това е вече според предпочитанието на всеки един. Готиното е, че колко време за работа беше, аз и сега го прочитах в сайта. Беше нещо брутално. Работно време 2 часа. Не знам дали е вярно, доколко може да се вярва на китайците за това нещо. По принцип е малко по-малко, отколкото пише. Ама хора, и половин час да издържа, това е много, много, много добро. Окей, сега, за да не става много скучна работата, ще го спра и ще пробвам някоя друга глава. Като, например, тази двойната. Така. Уху! Оле-ле, майчице! Това, не може ли да работя в някоя фабрика и да тествам тия неща? Е така, цял ден някой да ги тества върху мене и аз да казвам кой ми харесва повече, кой ми харесва по-малко. Нещо като quality control. Или quality assurance, QA. QA в такава фабрика да работиш. Ти представяш ли си? Че аз се прибирам като... Дявам, сигурно... Това много готино хваща определен мускул от двете страни. И така като го движиш надолу, доста е размазващо. Оле, на ръката е много яко. Ей, тук на ръката е много яко. Не вярвам, че има нещо вредно в цялата тая работа. В смисъл, не знам по какъв начин това може да навреди на човек, така че предполагам, че са само хубави неща. Момент, искам да пробвам и другите глави. Ярвим тази точковата. Точно тук се мислех, че е най-доброто място за нещо такова. Ей, тук на гърба. Брутално е. Оле, че съм се толкова зареден, че мога да запиша още 5 видеа. Особено, ако са тестове на масажори. Мислех си, че тази глава най-малко ще ми хареса. Обаче май ми харесва най-много, защото вместо да ме клати целия и да подскачам, всъщност натиска в една точно определена точка. О, не, много яко. В смисъл, аз това видео мога да направя един час. Нямам проблем с това. Така че по-добре да премина към последната глава и да ви дам впечатленията си от нея. Сега, тази е най-плоската. Предполагам, че е подходяща за по-плоски части от тялото, като, например, плешки, по-големи мускулни групи, може би. Момент, сега ще пробваме. Просто като натиснеш веднъж, ти показва батерията. А как трябва да натиснеш, за да тръгне? Аха, по-силно трябва да натиснеш, ясно.
Ой, това е приятно. А, пак имам робокоп глас. О, това също е приятно. Добре, извинявайте, аз малко се отплеснах, забрах, че правя видео. Това е брутално. Всякакви такива масажори на мен просто ми доставят такова удоволствие, че между другото на комовете подарихме един масажор за крака. Ако искате, потърсете масажор за крака в For Sales или в YouTube канала и ще го видите, брутален е. До ден днешен, като мотивим на гости, си масажираме краката от тях. Това е много готино нещичко и е най-компактният масажор, който съм виждал. Буквално влиза в раница или нещо такова, въпреки че защо ще си носиш масажор в раница? Откъде да знам? Де да знам? Някой може да иска да носи масажор в раница, ама може. Сега, няколко други интересни неща. 6 степени на скорост на вибрацията. Не знам как са 6, като аз стигна до 32. 4 масажни глави, правилно. Single key press switch, да, че едно копче го включваш. 452 грама тежи, зареждане чрез USB. Това е готино, между другото, въпреки че идва USB Type-C кабел, реално можете го зарежете с Type-C-то на телефона си, ако използвате Android. Ако не, просто включвате този кабел и го зареждате. Но идва ето така, добре де, с турбичката, но идва ето така в тази добра опаковка, така че е подходящо не само за лична употреба, а е готино и за подарък. Можете да го подарите на някой като мен, който много обича масажи. Аз няма да ви кажа, че това ще си го задържа за мен, защото прекалено често ми се случва и имам един куп предмети, които не винаги използвам. Но можете да ми го подарите, ако искате, или пък на някой друг любим човек, така че да се масажира, когато има нужда. Много е добро. Има инструкции на китайски и на английски, но честно казано не бих казал, че имате нужда от някакви инструкции, защото аз ви показах как се прави всичко. Просто сменяте главите, зареждате го, включвате, контролирате степента на масаж и това е всичко, хора. В смисъл няма какво друго да прави. Това е всичко. Ако ви е харесал този масажор, можете да го разгледате, влизайки в сайта на forsales.bg и конкретно на тази страница. Но за да избегнете цялото търсене от търсачката и така нататък и да пишете сайта, можете да отворите описанието под това видео, където ви оставям директен линк. Този линк ще ви отведе директно в точно тази страница, където можете да разгледате самия масажор. Когато го разгледате, можете да прочетете по-подробни технически характеристики, също както и да видите най-разнообразни снимки за различни ситуации и начини, по които може да се използва. Също така, има актуална цена, за да си го купите, ако прецените. Имаме много видове масажори, така че ви препоръчвам да влезете тук и ако нещо не ви допада от този, просто цъквате едно по-нагоре, масажори за тяло и можете да разгледате всички масажори, които имаме, защото имаме супер много. Повечето от тях ще видите в самия продукт, че имат видеа, в които съм ги тествал и са наистина уникални, уникални продукти. Линкът е в описанието, кликнете и разгледайте. Ако случайно пък за първи път гледате наше видео, не правете грешката да продължавате просто нататък из мрежата, абонирайте се за нашия YouTube канал, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, за да получите известие в следващия път, когато аз реша да се разглобя пред камерите и да си направя супер готин масаж. Ако не е това най-важното нещо в живота ви, само да ви кажа, че качвам видеа с всякакви джаджи и винаги ще бъде интересно. Аз съм Илиан Маринов от For Sales. До нови срещи!